властвам над другите същества по тая земя. Но не съм по-могъщ от нея. Бил съм слаб, прокуден, единак. Но не съм бил сам. Тя ми позволи да се въздигна, да пия от нейните сили, от нейната мъдрост. Родопа. Най-чистите чувства извират от най-дълбоко, също като водата. Велинград Алкалия. От душата на Родопите.